Алекс е един истински приятел, на който мога да кажа всичко, абсолютно всичко. И той няма да каже на никого. Ти си много чаровна, красива, мила, добра, пич си. Има безброй хубави думи, с които мога да те опиша, но няма да ми стигне времето. И винаги може да разчитам на тебе, в каквито и да е случай, никога няма да ме предадеш. Имаш супер красива усмивка, никога не я оставя настрани, винаги я използвай, защото в нея ти е чара. Каквото и да ти казват хейтерите, никога не ги слушай, че си едно супер красиво и умно момиче. И знам, че много обичаш своите приятели. И един наш спомен, когато срещнахме Ния и тя поиска да се снима с нас. И ние бяхме супер щастливи, направо бяхме луднали. И после на всички приятели казахме, че сме се снимали с нея. И чак им надухме главата. И цял ден само за това си приказвахме и се радвахме супер много. И този ден никога няма да го забравя, защото беше един прекрасен ден, пълен с много емоции и така, това е. Обичам те!